Ето, най-сетне тук има маркировка от любител за хижа Малинка и Офелиите. Ето е тук пътеката, ама няма маркировка професионална. Наблизо има шосе. Чуват се коли. Значи, неделя, 21 юли, 24 година. Така. Ще стигна до Панчо Томов, па и до Офелиите днеска. И баба Пенка си гледа работата, си брах борови връхчета. Ето, виж какви хубави борови връхчета има тук. Айде в торбата. Айде в торбата. Си бера борови връхчета. Те са полезни за белия дроб. И ако знаеш какви билки да си береш, ще е много хубаво. Такава хубава напитка става от билки. Хей, поле широко, хей, Балкан ти, роден наш. Колко тайни знаеш, колко мъка криеш. Хей, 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 хей. Хей, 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 поле широко, хей, Балкан ти, роден наш. Ара-та-та, та-та-ра, та-ра-та. Ей, чак тук маркировка за Владая. Ей, тук чакай маркировката. Да. Ей, тук и любителска маркировка има. Някаква друга. Местно с Офелиите и хижа Малинка. Да, ние сме натам. Дика е природа. Опа. Ето, сега паднали дървета. Еми, това е планината. Ще прескачаме, какво ще правим? Оп! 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 Ей! Вековно дърво! Какво дебел! Сигурно още половин час и сме на Офелиите.
Знам ли? Ей, къде е слънцето?